С условията на спешност. Доктор Тахов, заповядайте, колега. Здравейте. Светомъртежите е сериозен проблем не само в неврологичната практика, но и като цяло в медицинската, тъй като той взема до 35% от популацията. Също инцидентите се увеличават в съдържащата и представлява около 4% от посещенията по спешност в спешните отделения. И до 13% от неврологичните консултации са свързани с световъртеж, който го нарежда в третата причина след главоболието и двигателният дефицит. Едно американско проучване е оценило пациенти, които са постъпили успешно с световъртеж, като то е изчислило, че основно пациентите са с доброкачествени заболявания, но се срещат и такива, които са с опасни заболявания, които изискват спешни мероприятия. Също така, половината от пациентите са с общи соматични заболявания, като една трета от тях са с чисто аутоневрологични и само 11% са с неврологични. Същото проучване е показало, че най-честите доброкачествени заболявания са именно вазовагалния синкоп и вестибуларния неврит, а от злокачествени са загуба на течност, електролитните нарушения, аритмиите и инсултите. Друго проучване е изчислило, че при пациенти, които са със световъртеж и които са приети при спешност, едва при около 55% от тях е поставена правилна диагноза в началото. Като най-големият процент на грешно диагностицираните именно тези, които са в началото са диагностицирани с инсулти, в последствие се оказват с някакво доброкачествено заболяване, но те са изчислили тези американци, че и една трета от инсултите в началото съответно са недиагностицирани. Класически пациентите с световъртеж ги разпределяме в три типа, в четири типа спрямо субективните усещания, които те изпитват. Като съответно първо световъртеж или вертиго, това е фалшиво чувство на движение, най-често с въртелив характер, което е асоциирано с вестибуларни нарушения. Пресинкопа е го приемем като състояние на предстоящо падане или загуба на съзнание, което го свързваме с сърдечно-съдови болести и нарушеното равновесие, което го причисляваме към неврологичните болести. Замереността или други неясни симптоми могат да се касаят психиатрични и други болести. Този подход набира все по-голяма непопулярност, тъй като повече от 60% от пациентите посочват повече от един тип вертижно разстройство и поне половината от тях посочват различен от първоначалния тип, ако ги попитаме след 10 минути. И най-вероятно там идват и съответно тези проценти на пропуски при приема на пациенти по спешност. По отношение на времето и провокиращите фактори, пациентите показват една доста по-константна характеристика и дават много по-надежни резултати и отговори, именно спрямо началото на заболяването, продължителността и повтарянето. Спрямо времето и провокиращите фактори, ние можем да разпределим пациентите в 4 други групи, които съответно са остър вестибуларен синдром, провокиран епизодичен вестибуларен синдром, спонтанен епизодичен вестибуларен синдром и хроничен вестибуларен синдром. Острият вестибуларен синдром представлява остро настъпило замайване при липса на предшестващо подобен епизод, който се асоциира с гадене и повръщане. Имаме нарушено равновесие, имаме нестагъм и нетолериране на движение на главата, което продължава от до седмица. Най-честото доброкачествено заболяване е вестибуларният неврит, а най-честото и опасно заболяване е инсулт, което представлява една четвърт от пациентите с острия вестибуларен синдром. Като обикновено тези пациенти са симптомни по време на прегледа и именно прегледът може до голяма степен да ни постави диагнозата.
Разработено е едно изследване, което всъщност цели да оцени около моторните движения на очите, спрямо като първо той ще изчисли около вестибуларния рефлекс, съответно дали има някакво нарушение. След това ние ще направим оценка на нестагама, съответно са спонтанни или са провокирани нестагам. Често се използват очилата на Френцел, за да примахнем зрителната фиксация. И в последствие ние ще оценим и вертикални отклонения на очите, които са с ниска чувствителност, но с много висока чувствителност, именно за стволова увреда. И спрямо резултатите от това изследване, ние с много голяма процентна чувствителност и специфичност ние можем да предположим дали се касае именно за инсулт или за някаква периферна причина. Разбира се, в острия вестибуларен синдром има една огромна диференциална диагностична картина, като освен за неврологични, ние трябва да мислим за общи заболявания, като най-вече това са тежките анемии, електролитните нарушения, с хипонатремия, ендокринни нарушения и много други. Провокираният безодичен вестибуларен синдром е характерен, че той всъщност е много по-кратък от острия вестибуларен синдром, трябва от секунди до няколко минути и при него трябва да имаме провокиращи фактори. Като тук трябва да се направи разлика между провокиращ фактор или така наречения тригер и екзацербацията, което всъщност представлява засилване на съществуващи симптоми, което е по-често при острия вестибуларен синдром. Тук най-честото заболяване е доброкачествения бърб с мален позиционен световъртеж и най-честото опасно заболяване е централният бърб с мален позиционен световъртеж, който може да се дължи на различни лесии в ЦНС, най-често мозъчно-съдови демиелинизиращи. Друго съответно състояние при тривигираният епизодичен вестибуларен синдром е ортостатичната хипотония. Като доброкачественият първостимален позиционен световъртеж, при него има навлизане на калциеви кристали от трикулса в полукръжните канали, най-често задният, той се тригерира от промяна на позицията на главата и се диагностицира с теста на Дикс-Халпикер. При централна причините може, както казах, да са много различни и по същия начин се тригерира от промяна на позицията на тялото или на главата и се диагностицира с теста на Дикс-Халпикер, като ортостатичната хипотония е дефинирана като намаляване на систолното артериално налягане с повече от 20 мм жвах или диастолното с 10 жвах при изправяне, също може да се провокира и се провокира съответно нали при изправяне, като при него можем да го диагностицирам след като измерим артериалното налягане в легнало положение и в изправено положение. Това представлява теста на Дикс-Халпикер и всъщност с определени движения в главата на пациента ние тези отолинови кристали можем да ги раздвижим в полукръжните канали, като по този начин ще получим специфичен нестагам. И именно този специфичен нестагам може до голяма степен да не даде разликата между доброкачествените и централните пароксизмален позиционен световъртеж. Именно характеристиката на нестагама определя и в тази група диференциално-диагностичните особености. Следващата група е спонтанният епизодичен вестибуларен синдром, при който имаме епизоди на замайване, но там нямаме ясно изразени тригери. Често тук влизат миниеровата болест, вестибуларната мигрена, а най-опасното заболяване е вертебробазиларната транзиторна исхемична атака. Тук съответно може да се попадат паник-атаките, сърдечно-съдовите заболявания, като аритмиите, нестабилна тангина и много ендокринни заболявания. Тук най-честата разлика се прави между и грешки, съответно се допускат именно между диференцирането на миниеровата болест и вестибуларната мигрена. Като при вестибуларната мигрена трябва да имаме поне 5 епизода съответно с вертижна симптоматика. Разбира се, трябва да имаме анамнеза за главоболие и трябва да имаме и мигренозните симптоми, които са фотофонофобия и зрителни арабли. Трудностите тук са, че често пациентите нямат главоболие или нямаме анамнеза за главоболие. Нестагама може да имитира и периферен и централен и смесен тип.
и липсват патоагномични знаци, биомаркери, което поставя по-скоро вестибулярната мигрена като заболяване на изключването. Минервата болест, при нея трябва да имаме поне два спонтанни вертижни епизоди, продължаващи повече от 20 минути. Трябва да имаме доказване на загуба на слуха и временна или постоянна, поне в един епизод, че трябва да имаме и други нарушения в слуха. Най-често това са шум или заглъхване в ушите. И тук трудностите са, че само един на всеки 4 пациента се представя с класическата триада. Транзиторната исхемична атака във вертебро-базиларната област, тя може да е единствен симптом съответно на това заболяване, като замайването е и най-честият симптом. Около 5% от пациентите с тия ще развият инсул в следващите 48 часа и ако ние можем съответно да ги правим, да ги диагностицираме, да включим профилактика терапевтична, можем да намалим инсултите с 80%. Хроничният вестибуларен синдром представлява персистиращо замайване, продължаващо месеци и година. Като може тук да има нарушение в походката и инстагама, често се дължи от нарушение на централните компенсаторни механизми. Тук най-честото заболяване е именно фобийното позиционно замайване, както и страничните ефекти на някои медикаменти. Едно немско проучване дори е доказало, че фобийното позиционно замайване заема втора причина, която единствено само доброкачествени параксизмален световъртеж го предхожда. Като при него пациентите трябва да имат позиционен световъртеж с нестабилна походка, разбира се, общият и неврологичен статус през тях е нормален. Те имат непостоянна нестабилност с атаки, предложени от страх от падане, без реално да има такова падане. Тревожност и автономност се срещат постоянно и прави характери, тук често е, че има типични ситуации, които провокират тези атаки, както и че симптомите се подобряват и алкохол и отприем на алкохол. Няма да ги чета всички тези лекарствени групи, но се вижда колко голяма част от всичките лекарства могат да доведат до замайване, което също трябва да се взема предвид при оценка на пациентите с това оплакване. И като заключение можем да кажем, че се надценява на типа на световъртежа за диагностицирането, подценява се времето и тригерите като водещи в диагностиката, неизвършване, недооценяване и грешна интерпретация на научните движения, надценяване на невроизобразяването. Тъй като 40% от острите инсулти само могат да се обективизират на скенер, като замайването като симптом най-често на вертебро-базиларен инсулт, при него може да се обективизира едва в 7% от случаите. Резонансът на глава, ранния резонанс на глава дава 10 или 20% фалшиво отрицателни резултати в първите 48 часа, като половината от инсултите съответно под 1 см също могат да не се обективизират на резонанса. И последно тук съм посочил един примерен алгоритъм как би било добре да се третират пациентите с световъртеж. Преди всичко ние трябва да ги питаме за симптоми, асоциирани заедно с замайването. Главоболието, шийната, гръдната, коремната болка, те могат да ни дадат определени други неневрологични заболявания. Съответно, ако имаме световъртеж или ако нямаме световъртеж по време на покой при приема, можем да разпределим пациентите на епизодичния и остър вестибуларен синдром. Ако можем да провокираме този световъртеж, тогава най-вероятно ще се касае за провокираш епизодичен вестибуларен синдром със своите характерни заболявания. Ако не се провокира, тогава ще мислим за вестибуларна мигрена, тия или минерова болест. Ако има световъртеж по време на прелива, съответно правим изследване по хинци, ако там имаме симптомите, които говорят за централна уврена, най-вероятно ще се касае за инсулт. А ако ги няма, съответно най-вероятно ще се касае за вестибуларен нефрит. Благодаря ви за вниманието. Благодаря на доктор Тасков. Въпроси? Ние сме вече в рамките на дискусията. Аз си позволя да ви задам един въпрос. Този алгоритъм, който препоръчвате в рамките на амбулаторни или след хоспитализация на болни? Тъй като ние се работим на спешно неврологично отделение и по принцип това е важно за спешността. Тук оценяваме спешните пациенти, които са със световъртеж. За къде е този алгоритъм? За спешно състояние, спешен кабинет или след хоспитализиране на болни?
Говорим за спешност тук, нали? Цялата ми презентация е за спешен. Така, и колко време това осъществявате на качеството, какво изследване? Едно